Ковчежето на истината. Днес ще започна презентацията си с едно изявление, на което попаднах, докато четях Духът на пророчеството, том 4. Когато го прочетох, разбрах, че трябва да бъде анализирано самостоятелно, с особено внимание, понеже е много съществено за нас. Изявлението е свързано с правилата за тълкуване на библейските пророчества и как да изучаваме Библията. Уилям Милър сънувал сън, в който видял ковчеже, пълно с прекрасни скъпоценни камъни. Ще прочета самия сън, който представя пророчески как се развила веста в миналото и как трябва да се случи отново. Интересното в тази история е онова, което Джеймс Уайт писал за ключа за ковчежето. Точно за това бих искал да поговорим днес. За ключа. Какъв е ключът, който отключва за нас, като вярващи Божието Слово и разбирането на пророчествата? Знаем, че молитвата е ключ за отваряне на небесната съкровищница, но кой е ключа за схващане на пророчествата и истинското утвърждаване в тях? Този ключ доказва не само веста, в която се намираме, но и всяко придвижване напред. А знаем, че предстои да дойде светлина. Така че за всяко придвижване на светлината напред ще ни бъде нужен ключ, за да можем да отговорим с да или не. Това се отнася за всичко, което може да се представи на вниманието ни, понеже в духа на пророчеството се казва, че преди Христос да дойде, ще духа всеки вятър на учение. Така че по света ще се разпространяват всякакви представи. Тогава как ще преценим нещата, пред които се изправяме? Не бива да презираме всичко, което чуваме. Не трябва, без да помислим, да отпращаме някого, който би дошъл при нас и каже: „Ей, имам библейска светлина“. Трябва да проучваме, изпитваме и проверяваме. Трябва да изследваме и да видим дали представеното схващане е вярно. Сега ще поговорим за съня и как трябва да се отнасяме към светлината, която може да ни бъде представена. Следното е цитат от периодичното издание „Настоящата истина“, публикувано от Джеймс Уайт. Коментарът носи заглавието „Сънят на брат Милър“. Нека го прочетем. Следния сън бе публикуван в Advent Herald преди повече от 2 години. Тогава видях, че той очертава ясно нашата минала опитност във връзка с второто пришествие и че Бог е дал съня в полза на разпръснатото стадо. Сред знаменията за скорошното приближаване на големия и страшен ден Господен, Бог е поставил сънища. Виж Йоел 2 глава 28 до 31 стих и Деяния 2 глава 17 до 20 стих. Сънища могат да дойдат по 3 причини. Първо, поради многото работа. Виж Еклесиаст 5 глава 3 стих. Второ, онези, които са под въздействието на нечист дух и измамата на Сатана, може да сънуват посредством неговото влияние. Виж Второзаконие 13 глава 1 до 5 стих, Еремия 23 глава 25 до 28 стихове, 27 глава 9 стих, 29 глава 8 стих, Захария 10 глава 2 стих и Юда 8 стих. И трето, Бог винаги е получавал и все още получава своя народ в по-голяма или по-малка степен чрез сънища, които идват посредством ангелите и Святия Дух. Тук се споменават ангелите и Святия Дух. Знаем, че Божият Дух действа главно чрез писаното слово. Разбираме, че Исус използва ангели, за да затвърдят впечатленията, които биха се породили при изучаване на Словото и духа на пророчеството. Но това, на което трябва да наблегнем, е прекарването на време в изучаване на Писанието, за да можем да получим небесно просветление. Казва се: „Стоящите в ясната светлина на истината ще узнаят, когато Бог им дава сън. Такива няма да бъдат измамени и отклонени от правото поради фалшиви сънища“. Сега ще прочетем самия сън, като в хода на разказването му проследим как Джеймс Уайт го обяснява. Сънувах,
че чрез невидима ръка Бог ми изпраща чудно направено ковчеже с дължина около 25 см и ширина около 15 см, направено от абанос и перли, инкрустирани по удивителен начин. Към ковчежето беше прикрепен ключ. Веднага взех ключа и отворих ковчежето. За моя изненада и изумление, то беше пълно с бисери всякакви форми и размери, диаманти, скъпоценни камъни, златни и сребърни монети с всякакви размери и стойности, красиво подредени на съответните им места в ковчежето. Следва обяснение от Джеймс Уайт какво представляват тези скъпоценности. Ковчежето представлява великите истини на Библията, свързани с второто пришествие на нашия Господ Исус Христос, дадени на брат Милър, за да ги съобщи на света. Какво представлява ковчежето? Главно първата и втората ангелски вести, заедно с други истини, дадени на Уилям Милър, за да ги разкрие пред света. Прикрепеният ключ беше неговият начин на тълкуване на пророческото слово, сравняване на стих с стих, като Библията е свой собствен тълковател. С този ключ брат Милър отвори пред света ковчежето или великата истина за пришествието. Осъзнаваме ли, че ключът в съня на Милър бил начинът му за изучаване на Библията? Това са думи на Джеймс Уайт. За мен всичко е доста удивително. Следващото, което бих желала да прочета, е взето от Духът на пророчеството, том 4. Бог бе водил людите си във великото адвентно движение. Неговите сила и слава бяха придружавали работата и той нямаше да позволи то да завърши в тъмнина и разочарование, да бъде укорявано като фалшиво и фанатично въодушевление. Нямаше да остави словото си въвлечено в съмнение и несигурност. Макар повечето адвентиста да изоставиха предишното си изчисление на пророческите периоди и да отхвърлиха правотата на основаващото се на тях движение, неколцина, бисерите в ковчежето, не желаяха да се отрекат от точките на вярата и опита, които бяха подкрепени от писанията и особеното свидетелство на Божия дух. Те вярваха, че са възприели солидни принципи за тълкование в изучаването си на писанието, че техен дълг е да се държат здраво за вече придобитите истини и да продължат да следват същия ход на изследване на Библията. С усърдна молитва те прегледаха повторно становището си и изучаваха писанието, за да открият грешката си. И тъй като не можеха да видят никаква грешка в обясненията на пророческите периоди, бяха подтикнати да изследват по-отблизо темата за светилището. Ключът в този цитат е изречението, в което се казва, че убеждението, което вярващите продължили да поддържат, били солидните принципи за тълкуване на писанието и че техен дълг бил да държат здраво получените вече истини. Такова било мисленето на ранните адвентисти, на пионерите от първите 50 години на движението ни. В този сън ще видим, защо адвентистите мислили така и не променили светогледа си. И така, ключът за ковчежето е правилата на Милър за тълкуване на пророчеството. Този ключ важи и за нас днес при отключването на Божието Слово. Бисерите и диамантите от всякакви видови и размери, толкова красиво подредени на съответните места в ковчежето, представляват Божиите чада, Малахия 3 глава 17 стих, от всички църкви и от почти всеки статут и положение в живота, които приеха адвентната вяра и взеха смело становище на различните си положения, поставени на съответните си места в ковчежето. Така подредени, те отразяваха светлина и слава, равняващи се само на слънчевите. Хората, приели първата и втората ангелски вести, бяха Божии чеда. Те бяха бисерите и разнородните диаманти в ковчежето. Нека имаме това предвид, защото в хода на съня то придобива важност. Докато се движеха в този ред, като всеки изпълняваше собствения си дълг и ходеше смирено пред Бога, те отразяваха светлина и слава пред света, равняващи се само на тези,
на църквата в апостолските дни. Вестта от Откровение 14 глава 6 и 7 стихове излезе сякаш на крилете на вятъра и поканата «Елате, защото всичко е готово» Лука 14 глава 17 стих бе прогласена с сила и въздействие. Това се отнася за първата ангелска вест. Тя внесе в ковчежето скъпоценностите и има извънредна сила. Можем да очакваме, че само поради тази причина вестта ще бъде повторена. Но нека продължим с четенето. Счетох за свой дълг да не се наслаждавам на тази удивителна гледка сам, макар сърцето ми да преливаше от радост поради блясъка, красотата и ценността на съдържанието му. Затова го сложих на масата, разположена в центъра на стаята ми, и съобщих, че всички, които желаят, могат да дойдат и да видят най-славната и блестяща гледка, виждана някога от човек в този живот. Хората започнаха да влизат, първоначално неколцина на брой, но се увеличиха, докато станаха цяла тълпа. Когато поглеждаха за пръв път в ковчежето, те се изненадваха и викаха от радост. Но когато броят на зрителите се увеличи, всички започнаха да разбъркват скъпоценните камъни, да ги изваждат от ковчежето и ги разпръсват по масата. Тогава започнах да мисля, че собственикът ще поиска от мен да му върна ковчежето и скъпоценностите, и ако допусна да бъдат разпръснати, никога няма да мога да ги поставя отново на местата им в ковчежето, както преди. Почувствах, че никога няма да мога да оправдая отговорността, защото беше огромна. Тогава започнах да умолявам хората да не ги пипат и да не ги изваждат от ковчежето. Но колкото повече умолявах, толкова повече те ги разпръсваха. И сега изглежда ги бяха разпръснали по цялата стая, по пода и по всяка мебел в стаята. Видях, че сред истинските скъпоценни камъни и монети бяха разпръснали огромен брой фалшиви бисери и монети. Бях силно разгневен от долното поведение и неблагодарността им и ги укорих за това. Но колкото повече ги укорявах, толкова повече те разпръсваха фалшивите скъпоценности и монети сред истинските. Тогава се възмутих цялото си същество и започнах да употребявам сила, за да ги избутам вън от стаята. Но докато изтиквах един, влизаха други трима и внасяха мърсотия, талаш, пясък и всякакъв буклук, които покриваха всеки от истинските бисери, диаманти и монети, докато всички се скриха от погледа. Следва обяснението на Джеймс Уайт за току-що прочетеното. Когато за пръв път адвентното движение бе проповядвано от брат Милър и неколцина други, то оказа слабо въздействие и съвсем малко хора бяха събудени. Но от 1840 до 1844 години, където и да се проповядваше то, беше събуждана цялата общност. Защо се посочва точно периода от 1840 до 1844 години? Защо хората започнали толкова много да се интересуват от Милъровото разбиране на първата ангелска вест, която е истината на Божието Слово? Понеже на 11 август 1840 година било изпълнено времево пророчество, за разбирането на което били употребени Милъровите принципи за тълкуване на Божието Слово, ключът за отваряне на ковчежето. Въз основа на тези принципи Йоси Илич публикувал изследване, в което се предвиждало, че върховенството на Османската империя ще приключи през 1840 година при шестата тръба или второто горко от Откровение 9 глава. Предсказанието за това събитие било публикувано през 1838 година. Мнозина внимавали, за да видят, ще се изпълни ли наистина пророчеството в посочения ден. И когато се изпълнило, увереността в проповядването на Милър се увеличила неимоверно много и хората започнали да се тълпят в движението. Поради това събитие те разбрали, че принципите на Милър за тълкуване на пророчествата, ключът за отключване на ковчежето, са правилният начин за изучаване на Библията. Това ги убедило, че има голяма вероятност
Исус Христос наистина да дойде през юдейската 1843 година, простираща се до пролета на нашата 1844 година, и за това трябва да поставят ред в домовете си. Когато летящият ангел от Откровение 14 глава започна първоначално да прогласява новината на вечното Евангелие: бойте се от Бога и въздайте нему слава, защото настана часа на неговия съд, мнозина извикаха от радост поради Исусовото пришествие и възстановяването на всичко. После обаче те се противопоставиха, присмяха се и се подиграха на истината, която малко преди това ги бе изпълнила с радост. Разбъркаха и разпръснаха скъпоценностите. Това ни довежда до есента на 1844 година, когато започна времето на разпръсване. Забележете, именно тези, които някога викаха от радост, сега разбъркаха и разпръснаха скъпоценностите. Никой не е разпръсвал стадото с толкова голяма страст и не го е отклонявал от пътя от 1844 година насам, колкото онези, които някога проповядваха истината и ликуваха в нея, но след това отхвърлиха Божието Слово и изпълнението на пророчествата в миналата ни адвентна опитност. Това разпръснало бисерите, отричането на първата и втората ангелска вести, от някога прогласявалите ги. Живеем в подобно положение сега, защото и днес Божиите люди са разпръснати. По един или друг начин ние се събираме, чрез разбиране на вестта за Отец и Сина, на настоящата истина, на здравната вест, на живота на село. Различни елементи на истината отново събират людите. Но обърнете внимание, разпръсването в миналото бе причинено от липса на разбиране на първата и втората ангелски вести или даже от отхвърлянето им. Можем да го проследим в историята на първите 50 години след началото на движението ни. А те се броят от около 1847-8 година, когато започна да се развива третата ангелска вест, до около 1897 година. По онова време двама мъже, Прескот и Даниелс, започнали да внасят спор относно малка кърфица в нашата пророческа вест, наречена всегдашната. Разбирането на всегдашната обаче било пряко свързано с първата ангелска вест, която прогласява определено време. Това нападение против нашата пророческа вест поставя началото на друг процес на разпръсване, в който днес живеем ние, 120 години по-късно. Важно е да разберем това. Нужно е да се състои повторение на тези вести, за да събере Бог своя народ, скъпоценните си камъни, обратно в ковчежето на истината, направила ни особен народ. Затова нека продължим с четенето. Свидетелството на брат Милър няколко месеца след среднощния вик, през август, в 7-я месец на 1844 година, нашия октомври, е, че вратата вече беше затворена, че адвентното движение е изпълнение на пророчествата и че сме били прави в проповядването на времето. Тогава, посредством Адвент Хералд, той увеща братята си да се държат здраво, да бъдат търпеливи, да не недоволстват един против друг и че Бог скоро ще ги оправдае, задето проповядват време. По този начин той умоляваше за скъпоценните камъни, докато чувстваше огромната си отговорност за тях. Фалшивите бисери и монети, разпръснати сред истинските, ясно представят фалшивите новообърнати или чадата на чужденки. Осия 5 глава 7 стих, тъй като през 1844 година вратата бе затворена. Това са пресмевателите. Мръсотията, талашът, пясъкът и всякакъв буклук представляват разнородните и многобройни заблуди относно второто пришествие, внесени сред вярващите от есента на 1844 година насам. Тук ще отбележим няколко от тях. Джеймс Уайт отбелязва само няколко, но ние сме свидетели на внасянето на мръсотия, талаш, пясък и всякакъв буклук в движението ни от 1844 година до днес и особено след 1897 година.
Това, което четем, е много актуална статия и показва мисленето на пионерите ни, а също и тяхната опитност в миналото, която е на лице до ден днешен. Нека прочетем заблудите, които посочва Джеймс Уайт. Първо, становището, което някои от пастирите самонадеяно заеха веднага след надаването на среднощния вик, че величествената, стопяваща сърцето сила на Святия Дух, съпровождаща движението от седмия месец, представлявала месмерично, хипнотично влияние и приписването на делото на Христос и Святия Дух на дявола в дните на нашия Спасител представляваше богохулство. Богохулство е и сега. Ако тогава било богохулство да се съмняват в първата и втората ангелски вести, наричайки ги месмеризъм, не би ли било същото и днес? Доста сериозно, нали? Второ, многото експерименти с определено време. След като през 1844 година 2300 денонощия свършиха, много лица започнаха да определят различни времена за приключването им. Правейки това, те отстраниха ориентирите и хвърлиха тъмнина и съмнение върху цялото адвентно движение. От приелите някои от заблудите, свързани с първата ангелска вест, се появила деноминацията Свидетели на Йехова. Може някои от нас да не съзнават това, но именно тази е причината понякога да ни свързват с тази организация. Те били тези, които се опитвали да измислят ново тълкуване на пророческите времена на Данаил в разрез с първата и втората ангелски вести. Трето, спиритизъм с всичките му хрумвания и екстравагантности. Тази злина на дявола постигнала дело на ужасно погубление, много подходящо е представена сталаж и всякакъв буклук. Значителна част от онези, които пиха от отровата на спиритизма, явно признаваха истината на миналата ни адвентна опитност и поради този факт мнозина бяха потикнати да вярват, че спиритизмът е естествен плод на вярването и че Бог не е ръководил великите движения от 1843 и 1844 година. Като говори за онези, които ще въведат тайно гибелни ереси, Петър казва, поради които човеци пътят на истината ще се похули. Може да сме мислили, че спиритизмът обхваща само говоренето с мъртви, които всъщност са демони, но мъртвите не знаят нищо. Еклесиаст 9 глава 5 стих. Отровата на спиритизма обхваща много повече. Тя съдържа погрешни представи и е нападение против истината. Затова съмнението в разбирането на първата и втората ангелски вести е форма на спиритизъм. Тези заблуди, пропагандирани така усърдно, толкова настоятелно бяха поставени пред чакащото стадо, че по времето, когато брат Милър получи съня, истинските скъпоценни камъни бяха скрити от погледа и бяха приложими думите на пророка: правосъдието отстъпи назад и правдата стои далеч. Исаия 59 глава 14 стих. По това време в страната нямаше нито един адвентен вестник, който да защитава делото на настоящата истина. Отново се връщаме на съня на Милър. Казва се: струшиха на парчета ковчежето ми и го разпръснаха сред буклука. Помислих, че никой не взема под внимание скръбта и гнева ми. Напълно се обезкуражих и обезсърчих, седнах и заплаках. Докато плачех и тъгувах за голямата си загуба и отговорността си спомних за Бога и се помолих горещо да ми изпрати помощ. Веднага вратата се отвори и един човек влезе в стаята, докато хората я напускаха. Държейки в ръката си метла, той отвори прозореца и започна да измита от стаята пръха и буклука. Извиках му да спре, защото сред буклука бяха разпръснати и някои скъпоценни бисери. Каза ми да не се боя, понеже щял да се погрижи за тях. Тогава, докато той метеше пръха и буклука, фалшивите бисери и монети се издигнаха, излязоха от прозорците подобно на облак и бяха ответи. В бъркотията за миг затворих очи и когато ги отворих, всичкият буклук беше изчезнал. Скъпоценните бисери, диамантите, златните и сребърни монети лежаха пръснати из цялата стая.
Тогава той постави на масата ковчеже, много по-голямо и по-прекрасно от първото, и събирайки с шепи бисерите, диамантите и монетите, ги хвърли в ковчежето, докато отвън не остана нито един, макар някои от диамантите да не бяха по-големи от върха на топлийка. После ме повика да отида и да видя. Погледнах в ковчежето. Очите ми се заслепиха от гледката. Те сияеха 10 пъти по-силно от предишния си блясък. Помислих, че са били излъскани в пясъка от краката на нечестивите човеци, които ги бяха разпръснали и тъпкали в праха. Видях, че бяха подредени в красив ред в ковчежето, всеки на мястото си, без човекът, който ги бе хвърлил вътре, да бе положил някакво видимо усилие. Извиках с голяма радост и този вик ме събуди. Въздействието върху ума ми беше изключително. Аз бях утешен и щастлив. Сънят бил даден на Уилям Милър в Лоухемптън, Ню-Йорк на 3 декември 1847 година. Сега ще прочетем обяснението от Джеймс Уайт на последната част от съня. Ковчежето представлява адвентната истина, която брат Милър прогласи на света, както е описана в притчата за 10 девици, Матей 25 глава, 1 до 11 стихове. Първо, времето, 1843 година, после времето на забавене, 1844 година, трето, среднощния вик в 7-я месец на 1844 година и четвърто, затворената врата. Никой, който след 1843 година е чел вестници за второто пришествие, няма да отрече, че брат Милър защитаваше тези 4 важни точки в адвентната история. Тази хармонична система на истината или ковчежето беше струшена на парчета и разпръсната сред буклука от онези, които отхвърлиха собствената си опитност и се отрекоха именно от онези истини, които те, подобно на брат Милър, проповядваха толкова безстрашно на света. Това е вярно и в наше време. Даже и днес сред нашия народ е налице липса на разбиране за тази хармонична система на истината или ковчежето. То буквално е струшено на парчета и разпръснато сред буклука от онези, които отхвърлиха не собствената си опитност, а опитността на живелите при историческото прогласяване на трите ангелски вести. Трябва да признаем, че от ръководителите си сме наследили неправилно разбиране на адвентизма от 7-я ден, но същевременно имаме отговорност, когато Бог ни покаже заблудата, да се покаем и да потърсим обратния път към истините, които са ни направили народ. Затова наблюдавайте. Човекът с метлата представлява ясната светлина на настоящата истина, както е представена в третата ангелска вест, Откровение 14 глава 9 до 12 стихове, която сега очиства остатъка от заблудите. Може би някои мислят, че третата ангелска вест съдържа само предупреждението против белега на звяра и Божия печат. Тя обаче обхваща и развитието на истината, която да очисти заблудата, към която някои от адвентистите в миналото се придържали. Имало такива, които пазили първи ден от седмицата, не разбирали спиритизма, състоянието на мъртвите, здравната реформа, както и други аспекти. Трябва да разберем, че третата ангелска вест представлява развитието на цялата истина. По същество, тя представлява развитието на чистия адвентизъм през първите 50 години на движението. Така че, ако искаме да прогласим третата ангелска вест, трябва да прогласим цялата истина. Какво означава някой да бъде исторически адвентист от 7-я ден? Това включва първата и втората ангелски вести. Не се отнася само за оправданието чрез вяра в изкупителната жертва на Исус Христос. И понеже някой ще заяви, че третата ангелска вест се състои и в това, тази истина е кулминацията на пълното с истини ковчеже. Тя е завършителното дело на цялата вест. Но не бива да свеждаме веста само до това и да казваме: виждаш ли, аз вярвам в веста за оправдание чрез вяра, следователно притежавам цялата трета ангелска вест.
Това е още едно неправилно разбиране. Трябва да поставим първите неща на първо място. Няма да можем да прогласим вестта за оправдание чрез вяра от 1888 година, ако не разбираме онова, което предшестваше тази вест. Бог внесъл вестта за оправданието, понеже в преживяването си адвентистите станали сухи и той отново желаял да ги напои. Били утвърдени в истината, но били сухи. Така че вестта за Христовата праведност имала за цел да ги напои. В нея им било представено, че оправданието се дава безвъзмездно, чрез вяра, на онези, които биха се хванали за обещанието, осигурено чрез проливането на Христовата кръв. Добре ще е да помислим върху това. Делото на настоящата истина, започнало да се възражда през пролета на 1848 година и се въздигало и придобивало сила от тогава до настоящето. Метлата се движала и заблудите били премахвани пред ясната светлина на настоящата истина. Това дело, по изваждане на скъпоценностите и очистването на заблудата, бързо се увеличава и за него е предречено, че ще продължи с още по-голяма сила, докато всички светии бъдат намерени и получат печата на живия Бог. Следователно, тази разширяваща се истина се развила през първите 50 години на нашата вест. Води се спор във връзка с Лаодикия и Филаделфия. Разговарял съм с хора, които заявяват: ние сме Лаодикийската църковна епоха. Следователно, това е благословение и е нещо хубаво. Хубаво ще е, ако се покаем от лаодикийското си състояние и приемем веста към Лаодикийската църква. Този съвет не може да се отнася за нещо друго, освен за завръщане. За завръщане към изгубената опитност. Лаодикийската вест е отправена към адвентистите от седмия ден, имали голяма светлина, но живели съгласно възможностите, дадени им в рамките на тази светлина. Не съзнавали, че не притежават светлината, която си мислили, че имат. За тази светлина говорим тук. По-нататък четем. Сравнете това с Езекил 34 глава и ще видите, че Бог е обещал да събере стадото си, разпръснато в този тъмен и облачен ден от 1844 година насам. Ние сме разпръснати от лъжепастири. В Езекил 34 глава се говори как лъжепастирите щяха да разпръснат Божието стадо, но той ще събере овцете си преди Исус да дойде. И как ще ги събере? По същия начин, по който събра скъпоценностите в ковчежето. Той ще събере скъпоценните си притежания в по-голямото ковчеже, както стана след като в стаята влезе човекът с метлата и измете целия буклук на заблудата. Преди Исус да дойде, малкото стадо ще бъде събрано в единството на вярата. Сега Исус очиства народ за свое притежание, ревности за добри дела. А когато дойде, той ще намери своята църква славна, без петно или бръчка или друго такова нещо. Лопатата е в ръката му и той здраво ще очисти хърмана си и ще събере житото в житницата. Току-що прочетохме нещо много значимо. Преди Исус да дойде, малкото стадо, а кои бяха малкото стадо? Преминалите през първата и втората ангелски вести, които продължиха да държат на истината и светлината в тях и преминаха към третата ангелска вест. Буклукът на заблудата бил изметен сред тях и те напредвали светлината в продължение на 50 години, преди в църквата ни да се случи нещо, наречено алфа отстъпление, в омегата на което живеем сега. А при омегата всичко, което сме знаели като адвентисти от седмия ден, е обърнато с главата надолу. Особено около нашата пророческа вест, понеже е налице пряка взаимовръзка между запечатването ни и пророческата вест. Затова дяволът е сторил всичко по силите си, за да нападне онова, което сме разбирали като настояща истина. Брат Милър затвори очи в смърт на 22 декември 1849 година, с което се изпълниха думите от съня му.
В бъркотията за миг затворих очи. Това удивително изпълнение е толкова ясно, че никой няма да пропусне да го види. Второто ковчеже, много по-голямо и по-прекрасно от първото, в което били събрани разпръснатите скъпоценни камъни, диаманти и монети, представлява обширното поле на живата настояща истина, в което ще бъде събрано разпръснатото стадо. 144 000, всичките, имащи печата на живия Бог. Нито един от скъпоценните диаманти няма да бъде оставен в тъмното. Бих желал да отворим на Откровение 3 глава. Какво четем там? Съветвам те да си купиш от мен злато, пречистено чрез огън, за да забогатееш, и бели дрехи, за да се облечеш, и да не стане явен срамът на твоята голота, и очен мехлем да помажеш очите си, за да виждаш. Този съвет е отправен към Лаодикийската църква, и никой от онези, които се вслушат в него, няма да остане в тъмното, понеже е Божи скъпоценен диамант. Златото, пречистено с огън, е вярата, която действа чрез любов. Бялата дреха представлява безупречния Христов характер. Очният мехлем пък представлява духовното зрение или проникновение, за да познаят истинското си състояние, че са в лишение и изпитват нужда. А единственият начин да видят е да се върнат към онова, което сме изоставили като народ, изоставянето на което ни е направило слепи. Това са първите 50 години на опитността ни, за които вярвам, че идентифицират в най-пълния смисъл филаделфийската епоха на адвентизма. Преминали сме към лаодикийско състояние, макар и двете групи да се наричат адвентисти от седмия ден. С други думи, ако някой съблюдава първия седмичен ден и се покланя в неделя, не може да бъде в лаодикийско състояние. Той се намира в състоянието на Сърдиската църква. Може да се покае, да съжали за греховете си, да ги изостави и да повярва, че живее в деня на часа на съда. Но трябва да приеме, че службата на Христос в Светая Светих е започнала. Само това би го извело от поклонението в първия ден и всички заблуди свързани с него и би го въвело в адвентизма от седмия ден. Но не и кой да е адвентизъм, а в историческия, който ние разбираме. В продължение в 19 стих се казва: „Уния, които любя, аз ги изобличавам и наказвам, затова бъди ревностен да се покаеш“. Исус показа невежеството ни да можем да се покаем. В статията се казва: „Нито един от скъпоценните диаманти няма да бъде оставен в тъмното. Макар някои от тях да не са по-големи от върха на топлийка, те няма да бъдат пренебрегнати и оставени в онзи ден, когато Бог попълва скъпоценностите си“. Трябва да се намираме много близо до пришествието на Исус и за това Той се старае да попълни скъпоценностите си. Той може да изпрати ангелите си и да ги изведе бързо, както изведе Лот от Содом, защото Господ ще изпълни на земята казаното по правда от Него, като го извърши и свърши скоро. Това ме навежда на едно конкретно изявление от духа на пророчеството, което бих желал да прочета. Ако онези, които могат да помогнат, не бъдат събудени, за да усетят дълга си, те няма да разпознаят Божието дело, когато се чуе високия вик на третия ангел. Когато засияе светлината, за да освети света, вместо да се притекат на помощ на Господа, те ще пожелаят да вържат делото му, за да влезе в съответствие с техните тесногради представи. Нека ви кажа, че Господ ще подейства в това последно дело по начин, много различен от обикновения ред на нещата и чрез способ, различаващ се от всяка човешка представа. Сред нас ще има такива, които винаги ще искат да контролират Божието дело, да диктуват даже какви ходове трябва да бъдат направени, когато делото бъде предвижено напред под направлението на ангела, който се присъединява към третия ангел във веста, която трябва да бъде прогласена пред света. Това се отнася за четвъртия ангел. Започваме да придобиваме по-ясното разбиране
Как изглежда всичко това? А как ще го получим? Като се върнем към старото дело, към разбирането на пионерите. Ето, това е очният мехлем. Сега вече можем ясно да схванем какво ще направи Бог и какво ще трябва да споделяме, ако искаме да бъдем запечатани и поставени в ковчежето, в по-голямото ковчеже, което Милър видял в съня си. Бог ще употреби начини и средства, чрез които ще се види, че Той поема юздите в собствените си ръце. Никакво човешко планиране няма да го разбере. Ние или ще приемем истината, или не. И Бог по собствения си начин, чрез своя син, ще направлява делото и ще го придвижи напред. Той ще организира людите си, както намери за добре, и те ще проповядват конкретна истина. В противен случай няма да вземат участие в прогласяването. Работниците ще бъдат изненадани от простите средства, които ще употреби той, за да осъществи и усъвършенства своето дело на правда. Онези, които бъдат счетени за добри работници, ще трябва да се приближат към Бога. Ще им бъде нужно божествено докосване. Ще бъде нужно да пият по-дълбоко и продължително от извора на живата вода, за да разпознават Божието Слово по всяка точка. Сънят на Уилям Милър, който прочетохме, заедно с обяснението на Джеймс Уайт, придобива още по-голям смисъл в този цитат. Последната част от коментара на Уайт е: тогава църквата ще бъде чиста и непорочна пред престола Божий, изповядала всичките си заблуди, недостатъци и грехове, които ще бъдат измити от Христовата кръв и заличени. Ще бъдат без петно или бръчка или друго такова нещо. Тогава те ще засияят 10 пъти повече от предишния си блясък. Първата и втората ангелски вести оказали въздействие върху цялата източна морска граница на Съединените щати и върху по-голямата част от света по един или друг начин. Предстои това да се случи отново. По какъв начин не мога да кажа, понеже никой човек няма да може да го планира. Господ ще поеме делото в собствените си ръце и ще го стори посредством нас. Тези от нас, които имат готовност. Затова се старая да споделям разбирането на истината. Всеки трябва да казва като Йонатан, че Бог може да избави чрез малцина или чрез мнозина. Днес Бог има не един, а много Йонатановци. Искам да бъда намерен верен, вършиш Божието дело в това време. Прямото свидетелство, което трябва да прогласим, представлява живата опитност на миналите през първата и втората ангелски вести, преминали по-късно и към цялата светлина на третата ангелска вест. Ето, това е прямото свидетелство. Ако отхвърлим това свидетелство, няма да бъдем свидетели. Достатъчно сериозно е. Подобава да бъдем усърдни изследователи на Библията, духа на пророчеството и думите на пионерите. Нямаме безопасност в никакъв друг ход на действие. Ако някой отхвърля тези неща и отказва да ги преподава, можем да узнаем какъв е. Ще завърша с един цитат от библейско ехо, септември 1886 година. В тези дни на заблуда всеки, който е утвърден в истината, ще трябва да се бори за вярата, веднъж завинаги предадена на светиите. А каква е предадената ни от първите 50 години вяра, защото именно за нея трябва да се борим? В таинственото действие на Сатана ще бъдат разпространявани всякакви заблуди, които, ако беше възможно, щяха да измамят даже и избраните и да ги отвърнат от истината. Ще има фалшиви сънища и фалшиви видения. Днес четохме за истински сън, в които има известно количество истина, но които отвеждат на страна от първоначалната вяра. Господ ми е дал правило, чрез което да ги разпознавам. Нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма видело в тях. Исаия 8 глава 20 стих. Ако омаловажават Божия закон, ако не внимават на волята му, както е разкрита в свидетелствата на Неговия дух, те са измамници.
Контролирани са от импулси и впечатления, за които вярват, че са от Святия Дух и които считат за по-надежни от боговдъхновеното Слово. Твърдят, че всяка мисъл и чувство са внушения на духа и когато с тях се разисква върху писанията, те заявяват, че притежават нещо по-надежно. Но докато мислят, че са водени от Божия дух, в действителност те изпадат във въображения, които са дело на Сатана. Ето къде се намираме. Вярвам, че живеем в славно и удивително време. Поглеждайки миналия си живот, съм толкова благодарен, че Господ не ме е оставил и ме е довел при себе си, не защото аз съм добър, а защото Той е милостив. А това се отнася за всички ни. Ако се запознавате с някои от тези разбирания и принципи, е благословение. Бог се опитва да ви събере в ковчежето. Вие сте призован да бъдете една от Неговите безценни скъпоценности. Даже да сте малък колкото топлийка, даже да знаете съвсем малко и да имате твърде скромна увереност в способностите си да схващате тези неща, Той все пак ви призовава. Слава на Бога! Или, ако сте голям диамант и разбирате вестите, вие сте отговорен за споделянето им в своята сфера на влияние. Слава на Бога и за това! В това време вие сте запечатвани, а времето е много кратко. След като казахме тези неща, можем да отдадем слава на Бога за всичко, което е извършил за нас. Ще завършим с молитва. Отче, отново идвам при Теб в името на Твоя Син, Господ Исус Христос. Толкова благодарен съм за милостта и любовта Ти към нас. Колкото и недостоен да съм, Ти благодаря, че си ми дал привилегията да повторя тази вест. Удивително е, че тези неща са били толкова дълго време пренебрегвани, но Ти благодаря, че ги откриваш на разума ми и че даваш свидетелство. Благодаря Ти за всички онези, които ще чуят тази тема и Те моля да благословиш и тях с мъдрост, разбиране и съвет и да употребиш всички ни да бъдем като човека с метлата, за който вярвам, че е Исус, измиташ от стаята буклука на заблудата и измамата, който неприятелят се опитва да хвърли върху движението ни и да извадим на видео скъпоценните бисери, които Ти желаеш да поставиш в ковчежето на истината. Молитвата ми е да имаме много звезди на короните си, понеже като разумните, за които се говори в Даниил 12 глава, споделяме веста на истината, вестители сме на истината и ако останем верни до края, ще заблестим със светлостта на звездите на небесната твърд. Моля се да разберем тези неща и да помогнем и на други да ги разберат. Въздавам Ти слава за всичко, което разгледахме и моля за Твоето благословение над всички в мощното име на нашия Господ Исус Христос и за слава на нашия Небесен Отец. Амин.